Отоплителният сезон вече е в активна фаза, а това означава едно – рязко увеличаване на разходите за енергия. Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Отоплителният сезон вече е в активна фаза, а това означава едно – рязко увеличаване на разходите за енергия. Проблемът не е само в радиаторите или климатика. Енергийната ефективност е тема, която засяга цялата сграда. Заявете консултация от Multihome и научете повече за подмяната на стари отоплителни уреди, внедряването на нови системи за отопление, вентилация и климатизация, поставянето на индивидуални или колективни инсталации за ВЕИ, мерки за подобряване на енергийната ефективност на сградната обвивка. Благодарим ви, че бяхте с нас. Водещ Ева.